Вие сте или човек, който винаги прочита книгата до край, независимо колко му харесва, или човек, който винаги завършва книгата преди да започне втора, човек, който няма непрочетени книги, човек, който ще прочете всичките си книги, дори да не са му интересни, преди да си купи книгата, която всъщност иска да прочете. И мога да се обзаложа на бас, че като малки са ви карали да си изядете всичко от чинията преди да слезете от масата, но книгите са, приятели, не храна. Толкова пъти са ми питали, ти всичките тези книги ли си прочела? Ако някой ви пита това, вероятно не е библиофил. И в това няма нищо лошо, просто значи, че имате различна връзка с книгите. За уточнение, библиофил е човек, който обича да колекционира книги и като цяло обича книги. Има библиофили, които не са читатели, има колекционери на книги, които просто обичат да събират книги, но вероятно нямат времето да ги прочитат. Никой не бива да ви казва каква връзка вие трябва да имате с вашите хобита. Това колко четете на ден, на месец, на година, по никакъв начин не омаловажава вашият интерес към книгите. Ако някой ви задава подобни въпроси, вместо да опознае връзката ви с книгите, просто си намерете друг книжен приятел. И това видео, честно казано, е доста вдъхновено от две неща. Първото, книгата "Медитации за смъртни" на Оливър Пъркемъл се изговаря. Той има прекрасна глава точно на тази тема. Как в момента сме заринати с толкова информация. Според хората, които проучват тази тема, до 99-та година са смятали, че ще имаме 1,5 милиарда гигабайта информация. Не знам как да направя сравнение, но ще го добавя в видеото, за да си представите колко информация е това. Сега сме 2024 и информацията, с която разполагаме, е около 147 трилиона гигабайта. И само за сравнение, Александрийската библиотека е имала общо съдържание от 12 гигабайта. Каквато и да е математиката, къде са 12 гигабайта, къде са 147 трилиона гигабайта. И до някъде оттам идва проблема. Мислим си, че с всичките тези технологии, като търсачката на Google, ние сме способни да филтрираме информацията по-добре. Но всъщност чувстваме се по-притиснати да консумираме повече и повече. И това особено важи индустрията на книгите. Всяка година се печатат толкова много повече книги и всяка следваща година книгите продължават да растат на брой. Което е точно второто нещо, което ме вдъхнови да говоря за това. И това е масовото консумиране на книги, масовото печатане на книги, масовото купуване на книги и като цяло темата какво са книгите с нас. Много от вас е сигурно точно заради това се чувстват сякаш трябва да четат повече, да слушат книгите на по-бърза скорост. Но това да консумираме по-бързо изобщо не ни оставя по-задоволени. Напротив, оставя ви желанието да искате повече и повече. И в книгата за медитации за смъртни се говори точно за това, че трябва да виждаме нашия списък за четене като река от информация и тя просто минава през нас и в правилния момент ние избираме какво искаме да консумираме и защо. Това, че притежавате книги, не значи, че трябва да ги прочетете всичките или пък да ги прочетете до край. Доста иронично от моя страна да ви казвам как да четете книги, като преди малко ви казах да си намерите други приятели, ако ви задават тъпи въпроси. Защо четете книги по този начин? Към хората, които винаги прочитат книгата до край, дори да не им е харесала, това пълноценно време ли беше? Научихте ли нещо? Ще помните чувствата, породени от тази книга? Или ще помните факта, че сте се чувствали пришпорени, защото сте трябвали да прочетете тази книга, понеже трябва да завършите книгата преди да прочетете друга книга, защото просто така да ви казвали като малки или в училище и прекарвате едно време, където четете нещо, което не ви харесва, за да можете да прочетете нещо, което ви харесва. Така какъв беше смисъла да я завършите тази книга? Ако няма да ви харесва, така или иначе. Да кажете, че сте прочели още една, да си маркирате това, че сте я прочели в Goodreads, да се чувствате част от книжното общество. Има много различни читателски общества с вашия вкус на четене.
Няма нужда да прочитате някоя книга, която не ви харесва, само за да се чувствате част от щатовско общество. Към тези, които не четат повече от една книга едновременно, винаги ли сте в настроение за тази книга? И ако не сте, тогава защо я четете? Например, ще ви дам пример с това. Някои хора много обичат да се образоват по различни теми, някои хора много обичат темата за личностно развитие, но няма да се лъжем, не винаги сте в настроение за това да научите нещо ново. Така че, какъв е проблемът да грабнете една хубава художествена литература и да прекарате 30 минути време, като излезете малко от реалността, дадете на мозъка си почивка, нищо няма да ви стане да започнете втора книга, ако не сте прочели първата. Ама аз нищо няма да запомня и само ще се объркам и нищо няма да помня от историята. Целта на консумиране на книги, или поне аз така го виждам, не е това да помним всичко, не е това да си правим бележки на всичко, което сме научили. Целта за мен е всичките идеи в тази книга да останат в мен на подсъзнателно ниво, да променят начина, по който аз виждам нови идеи, мисля за нови идеи. Като цяло, понякога просто виждаш една книга и се сещаш какво е чувството да я четеш, дори да не помниш какво точно се случва в тази книга. И това са буквално всичките ми любими книги. Четенето те променя като човек, оформя характера ти. Това не е някакво задължение. Разбира се, има хора, които много обичат да правят анализ на книги и това пак доказва, че ние имаме различна връзка с това хоби. Тук по-скоро искам да предизвикам възгледа на хората, които правят нещо, което не им е интересно и се чувстват гузни за това да оставят книга непрочетена на страна и да кажат: всъщност това не ми харесва. И това може да се удължи в вашия личен живот и това как поставяте граници с хората около вас. Аз лично имам започнати 23 книги. Като голяма част от тези книги съм прочела наполовина. И дори да не помня всеки детайл, помня много добре чувството. И според деня, който съм прекарала, знам от какво чувство имам нужда и така избирам коя книга да прекарам вечерта или сутринта си. Към хората, които смятат, че трябва да прочитат всяка една книга в библиотеката си, преди да излязат и да си купят книгата, която всъщност много искат да прочитат. Не ви казвам да излезете и да харчите пари. Казвам ви, че вероятно библиотеката е опция и няма нужда да се задоволявате с това, което имате вкъщи, само защото трябва да прочетете тези книги. Аз имам много книги, които са ми били подарени и честно казано, не знам кога ще стигна до тях, защото има много други книги, които предпочитам да прочита преди това. Ако може да си купите ваше копие, това е още по-чудесно. Едно сравнение се въртеше в интернет. Това да имаш библиотека пълна с книги е като да имаш винарна с вино за всеки повод. И аз точно така се чувствам с моята библиотека. Чете ви се нещо образователно, имате го. Чете ви се нещо за излизане от реалността, имате го. Сладка романтика, нещо страшно, философски медитации, тик. И отново ще наблегна. Обградете се с съдържание, което работи за вас. Връщам се към филтрите и отсяването на правилната информация. И по тази точка ще наблегна, че индустрията на печатане е пика си в момента. И книгите се печатат като топъл хляб. Четенето е станало хоби, което е част от днешното консуматорство. И хората купуват книги без да имат нужда от тях, което малко противоречи на това, което казах преди малко, за това как трябва да изградим библиотека, която служи на нас. Но точно това имам предвид, че трябва добре да филтрирате това, което искате да имате вкъщи като информация и това, което искате да консумирате като информация. Нормално да кажем, че преди е имало по-малко образовани хора и следователно по-малко хора са имали достъп до книги, което води до по-малко печатане на книги, но няма и да се лъжем, че бързото печатане, консумиране на книги се превърна в един от ключовите феномени на 21 век. Но това е доста многопластна тема, която бих обсъдила в друго видео, ако ви е интересно. Да не говорим, че докато скоростта се покачва, качеството на книги и информация спада. И непрочетените книги, които купувате просто за да изградите библиотека, която визуално ви харесва, няма да запълнят дупките в живота ви. Нито това да четете, само за да ви каже, че четете. И понеже много говорих, не съм си завършила видео в това видео,
обикновено отнеме доста по-малко време от това, но ще заключа с това, което казах и в началото. Книгите са приятели, нека.